идеята за перото пеликан дойде преди езерото всъщност. Тя дойде, когато за първи път отидох в Лугата и в Калта преди 4-5 години. Тогава това не беше идея точно за перо от пеликан, но когато видях този пейзаж, който ми се стори много сюрреален, и социума там, се почувствах вдъхновена да напиша нещо, което да включва случващото се там, цял един друг свят и цяла една вселена от взаимоотношения и общуване със свои собствени правила. И след това написах един разказ в Лугата. И по-късно, когато отидох на езерото и видях пеликаните и намерихме перото, тогава вече всичко дойде в едно. И същия ден започнах да пиша перо от пеликан. Защо героят ми е момче? Е 12-годишно момче. Не мога да кажа това. Така е дошъл образът, така съм го видяла. Това не е стратегическо решение. Моите герои ме намират, както ме намират историите им. Често те се опират на реалността, но далече надхвърлят и добиват своя собствена реалност и своя собствено битуване, които надскачат реалността, от която тръгват. Мартин няма конкретен прототип, той е просто едно момче, което преживява едно лято на морето в труден момент за него и за семейството му. Стига ли? Стига. Правильно?